Здравейте! Представяме сега Лъчезар Димитров, представител на председател на управителния съвет на Сдружение Роден двор. Сега, господин Димитров, предстои фолклорния фестивал локален шампионат фолклор Дамфорови ритми. Какви са акцентите от предстоящото събитие? Акцентите и очакванията за тази годишното издание са позитивни, можем да кажем. Виждаме нарастването на интереса всяка година и самото разширение и обсек на нашия фестивал. Ако мога да споделя, че от началото, когато започнахме първото издание, 100% от съставите бяха местни и в продължение на годините. За тази година специално имаме участници от доста различни области в страната, дори Пазарджик, Благоевград, Лом, Монтана, Видин, така че това е нещо, с което се гордеем, защото предизвикваме интерес не само в нашата община, нашата общност и землището, да кажем, на Галиче и на община Враца, но предизвикваме също интерес от хора, които са от различни места в България. Дори смея да твърдя, тази година беше факт, че имахме 3 заявления от състави, чуждестранни състави, които 2 от тях бяха от Мароко, 1 от Иран, които имаха огромен интерес да присъстват на това събитие, но поради не успяхме да организираме издаването на визи за срокът, който се изискваше от Министерството на външните работи, така че поддържаме с тях контакт и се надяваме до година чуждестранните състави вече да са факт. Добре, това е страхотно. А според вас каква роля играе фолклорът в съвременния свят и защо е важно сега да говорим за традиция и памет? Каква роля играе фолклорът в съвременния свят? Поне ако съдя по мене си лично, аз мисля, че няма българин, който когато чуе народна фолклорна песен, това да не събужда някаква емоция вътре в него. Това за мен е един от най-важните неща и в която и точка ние да се намираме в света, мисля, че много лесно разпознаваме тази българска традиция, този български звук, бих си позволил да го нарека, и нещо в теб започва да трепти. Защо е важно сега да се говори за традиция? Ако гледаме статистиките в момента, около 1 милион 600 хиляди българи живеят извън страната, т.е. в чужбина. Това са няколко поколения, които голяма част от тях не знаят каква е традицията на България, културата на България и как България е стигнала до момента, в който се намираме във времето. Така че мисля, че е един прекрасен момент да заложим на култура, да заложим на знание и да накараме всички българи, не само младите, а и част от по-възрастните, които може би не са се интересували толкова от тази култура, да започнат да го правят. Добре, споменахте думите време и думите култура. Как си представяте именно след 5 години фестивала Дамфорови ритми? След 5 години си го представяме едно още по-голямо събитие. Смея да твърдя, че от година на година натрупваме знания, натрупваме опит, също така, което ни помага много да развиваме това, което имаме като идея и това, което искаме да правим. Моето желание лично е след 5 години да имаме един още по-голям обсег, да привличаме още повече хора и да стане едно събитие, на което хиляди хора могат да се насладят. Организацията и постоянството в организирането на такива събития е трудно. Вас какво ви кара да вярвате, че това, което правите, има смисъл? Със сигурност е трудно. Както знаете, ние освен всичко друго сме и доброволческа организация. Всички от нас имат някаква работа и някакъв начин на преживяване, което прави доста трудно да реализираме всичко, което искаме, защото, както споменах от началото, ние имаме големи мечти, но които част от тях са трудно осъществими в този момент. Било то заради средства, време или така нататък. Така че това, което мен ме кара да вярвам, че има смисъл, е когато се разхождам по улицата или срещам различни хора и ме питат за тази годишното издание, кога ще, какво ще има, какви нови групи ще има и така нататък. Виждам интереса, който това е предизвикал в хората и как се е превърнало вече в една
традиция за, както споменах, не само за нашите съселяни, а и за хора от района и от други места. Какво бихте казали на хората, които се колебаят все още дали да дойдат? Бих им казал да дойдат, разбира се, в кръга на шегата. Бих им казал да дойдат да се насладят на това, защото е наистина един вид развлечение, който също така ти позволява да разпуснеш. Особено в днешно време ежедневието ни е доста забързано, било то заради работа, семейство и така нататък. Не винаги успяваме да отделим време за някакъв вид развлечения, а да дойдеш и да се насладиш на фолклор е нещо, което може да въздейства много добре. Както казваме, както споменахме по-точно преди малко, едно е да се насладим на музиката и да разпознаем тази музика, на която тези състави ще танцуват, но съдейки по това, което сме видяли в предишни издания, има състави, които също така това, което правят е да представят някакъв обичай със самия танц, който те кара да се замислиш откъде идва това, от каква култура, защо се е правило и така нататък. Затова бих казал, че от една страна е развлечението, от другото е знанията, които можеш да натрупаш и да видиш традициите в различните точки на България. Добре, в тази връзка какво бихте казали на потенциалните спонсори, които все още не знаят дамфероверите? На първо време ще започна да благодаря на тези, които до момента допринесоха, не само за тази годишното издание, но и за всички, които са ни подкрепили през изминалите години, защото те са направили това нещо възможно. Знаем колко е трудно да се организира и всичките средства, които изискват. Затова сме безкрайно благодарни за тяхната солидарност и се надяваме да продължаваме да си съдействаме, да си взаимосъдействаме заедно. Също така благодарим на местната власт заради това, че те също се озоваха и искат също така да допринесат на този празник, който създадохме преди няколко години вече, за да стане едно по-голямо събитие и нещо, което да е наистина важно за нашия район. На потенциалните спонсори бих им казал, че когато инвестирате средства в култура и в такова събитие, вие инвестирате не само в бъдещето, но и също така в знанията, защото, както споменах преди малко, културата и това да се интересуваш как е било едно време и защо точно тези неща се пеят или се танцуват, това са знания, които се натрупват, а както знаем, знанието е богатство. Опитваме всяка година да надграждаме. Миналата година обсега ни, според статистиките, които извадихме, беше около 53-4 хиляди души. Тази година ще дадем всичко от себе си да достигнем до повече хора. Разбира се, от година на година ще го правим. Също така нещо много важно, което мисля, че трябва да се знае, партньорството ни с ЮНЕСКО, тъй като нашия фестивал е под егидата на ЮНЕСКО и също така сме партньори с Европейската асоциация за фолклорни фестивали. Какво бихте пожелали на самите състави? На самите състави бих им пожелал да представят най-доброто от себе си, бих пожелал най-добрият да победи, но най-вече да се насладим заедно на този ден и на този празник. Благодарим.